На 30 ноември Българската православна църква чества празника на светия апостол Андрей Първозвани. Светият апостол се нарича така, понеже пръв от апостолите бил повикан да тръгне след Христа. От ранни години той жадувал за божествената истина и когато Йоан Кръстител се явил от Юдея, той станал един от неговите ученици. Апостол Андрей стоял на брега на Йордан, когато св. Йоан Предтеча, посочвайки на народа минаващия Исус, казал: «Ето Агнецът Божий». Като чул тези думи, апостол Андрей тръгнал подир Спасителя и прекарал с него целия ден. Името на свети Андрей често се среща в Евангелието. След Възнесение Господне и слизането на Светия Дух, когато апостолите отишли по разни страни да проповядват Словото Божие, апостол Андрей се отправил към северните страни. През Гърция, Мала Азия, по нашите брегове на Черно море, той стигнал до страната, обитавана от скитите. Светият апостол загинал мъченически, като бил разпънат на кръст. Светият апостол Андрей се счита апостол на православните християни, защото той е ръкоположил първият епископ в Цариград, апостол Стахий, а от Цариградската патриаршия са получили светокръщение и миропомазание православните славяни. Яко апостолу первозвану